Голмайсторът на българския футболен елит Мартин Камбуров събра близо 8000 зрители на трибуните на стадион Локомотив в Пловдив, за да се сбогува с професионалната си кариера. Сред звездите на шоуто бяха Христо Стоичков, Стилян Петров и много други легендарни имена. Истински футболен спектакъл изнесоха отборите на терена, отбелязвайки по 3 попадения за отбор и града на големия Христо Стоичков. Имената си в този футболен спектакъл като реализатори записаха Валери Божинов, който открива в 8-та минута. Последва изравнителен гол на Мартин Камбуров. Дончо Донев увеличи разликата за звездите на Локомотив за 2-1. Мартин Петров възстанови равенството. След почивката Мартин Камбуров отново изведе Локомотив за 3-2. Но последната дума бе на Александър Александров за отбора на звездите, който възстанови равенството. Дълго време след срещата Мартин Камбуров събираше нестихващите аплодисменти на привържениците на Локомотив Пловдив, които до последно останаха на терена. Даже още ме държи адреналина, голяма емоция. Опитвах се някакси да се сдържа, но накрая, когато излезнах, нямаше как. Това е за мен най-нормалното човешко качество. Когато съм бил тук 9 години и хора имаше от цяла България, чувствата малко взеха връх, но това е най-нормалното нещо. Аз не съжалявам, напротив, това ме прави много човек. Голямо благодаря на публиката. За мен това е голямата награда днес, че тези всички хора напълниха стадиона. Това показва, че футбол е голяма магия и им благодаря от сърце. Уникално момче, имах щастието да му бъде треньор, но това е най-малкото като треньор. Мартин показа. Но много хора, че когато човек го иска и го може и го преследва, го постига. Да вкараш 256 гола на едно наше първенство и за толкова години, и за другите отбори там, където е играл, е успех. Много добре се почувствах, тъй като крайният резултат не оказва никакво влияние, но се радвам, че хората уважиха всичко това, което е правил Мартин Камбуров и на терена, и извън терена като човек.